Значи колкото са по-широки и обхватни умесването, смесването на гените, толкова народа става новия народ, който става по-интелигентен, по-интелектуален, започват вече да правят по-големи откривания. Историята е следната. Там наистина археологическите проучвания в последните години разкриха един голям град. Тук няма спор по това. Това, което е проучената част, нали? Отделно те са две възвишения, на едното възвишение само са около 30, това е с огромни стени, укрепено селище от типа Тюрсис в гръцката литература. Нали? В района на Търговище, когато се формира такийската общност, този район, не само на Търговище, на Североизточна България, е обитаван от племената Тиризи и Крубизи. По-късно след тях се смесват и гетите. И де-факто от тези племена, от крубизите, за които се съобщава, вече те са исторически писмено за свидетелства народ. Тук вече няма археология. Така. Значи за тези крубизи е известно, че са имали царе. Един от тях се споменава за Исанд, който бил много красив, много богат, и нататък. И край Търговище, района на Търговище, Върбица и Драгоево, имаме точно свидетелство за създаден династичен дом вече от този период. Тоест, първите владетели са там. Върбица и Драгоево ще ги оставя малко назад. При Търговище, недалеч от Търговище, край Кралево, прочутото златно тракийско съкровище, всички знаем за него. То е създадено и намерено точно в некропола на тези хора, които са създали едно селище над 30 декара. Значи, голям. 5 век преди нашата ера. 5 век. 5 век. Така че това, което се случва в Търговище, не е изолирано. Значи там се развива една тракийска местна цивилизация, култура по-точно, нали, която в резултат след времето така се измества малко на запад към Търговище. Защо? Защото главният път, който свързва... Значи причината тук, заслугата е на римляните, че те правят, когато идват и завладяват тези земи, сформират провинция Мизия и изграждат първата структура, така наречената урбанизация правят на този район. И не само на този район, но понеже за него говорим. Значи урбанизацията се състои в изграждане на нови селища, с форум, с градоустройствен план, нали. Покрай Търговище минава една от главните пътни артерии, която свържа Сексагинта Приста при Русе, с Абритус при Разград, на юг към Туида при Сливен и за Тракия надолу. И точно там на този път е разположена една кохорта римски лиги. Римски военен лагер имал. Край римския военен лагер възниква последователно после една вила, така наречената вила Рустика, нали? Това е провинциална вила. А недалеч от лагера и от вилата възниква и Канавието. Това е селище, в което пък обитават семействата на легионерите. Те нямат право да бъдат в военния лагер. Те са извън лагера и това селище носи определението, нали, Канаве. Така или иначе, там започва въздигането на един голям градски център, който всъщност става градски център малко по-късно, след варварските нашествия, когато започват 2-3 век варварските нашествия, да се качват вече на високото. Това е естествено крепен хълм, който е известен сред местното население като Крумово кале. И тук вече доказано археологически, че там е много голям град с две архиепископски базилики. Значи това говори свидетелство, че там е някакъв център. Религиозен може и така. И в последно време, ако един турист, ако мини, ще види една табелка мисионист. Ако отиде в Шумен и там вижда една табелка, пак мисионист. Изворите са много малко. Това е един единствен извор. За да мога точно да отговоря, ще разделя въпроса на две части. Първата част. Въобще съществува ли такова селище мисионист? И то антично, нали, говорим, съществува ли е такова антично селище мисионист? Всъщност, сведенията за това селище ни го дава арабския географ Мохамед Ал Идриси. Той пише на книга за развлечение на желаящите да преброди страните и там споменава едно селище. Тук обаче започва проблема веднага. Той това селище на няколко места споменава имената му, като голям търговски център град, нали? Обаче на четирите места са различни имената. Меберсинус, Мерсинус, даже Месикос, няколко варианта се четат. И преводачите, като Борис Недков, Томашек, започват да ги тълкуват и стигат до един извод, че най-вероятно за тая метатеза, защото предполага, че тая грешка е станала чрез метатеза, граматически прием, че всъщност става дума за някакво друго селище. Защото в книгата е много ясно, на няколко места той винаги ги обърква и се получават всички имена, които той ги споменава, с метатеза. Примерно, Варна я нарича Барнас, Първовадия нарича Бурфанто, Преслав го нарича Мегали Берисклава,
Той е с объркване на такива имена и той сам дава отговор защо се получава това, защото той никога не е посещал тия места. Самия Идриси си пише, че аз никога не е посещал тия сведения, тия места, а е събирал сведения от на пристанището в Палермо. Той живее и работи в двора на крал Роджер II. И там и за него е написал тая книга. И всъщност се оказва, че тия, повечето от имената, които ги спомена, трябва да се преразгледат. Че той ги записал по-погрешно, не е разбрал информатора точно както ги каза. И тук стигаме до това нещо, нали, че всъщност неговите извори не са били местни българи, които да му предадат това име, а са били гърци, които са му предали неправилно името и той го е объркал и го записал по тия три различни начини. Един парадокс има, че един път даже той говори за една река със същото име и казва, че тя минава, протича през средата на едно селище, което се намира Булия Пацимиск, се нарича, и то се намира и в Южна България. И реката уж минава през Булия Пацимиск, а пък после се връща обратно, прехвърля Стара Плана и се влива в Дунава. За съжаление обаче не се споменава от античните автори. Тоест, значи, и да си пише 1153 година и ние можем да кажем, че ако имал такъв град Месиенос, то е от 12 век. А не преди, защото преди него Прокопий Кесарийски, един велик историк в двора на император Юстиниан, описва всички строежи точно по това време. 553 година е написал книгата, когато мисионис, така наречен мисионис, би трябвало да е във възхода си. Нали? Той обаче не го споменава това име никъде. Той въобще не познава това име мисионис, т.е. човека, който е съвременник, който обикаля империята и пише всичко, къде кой град е ремонтиран, къде църква е поправена и така нататък. Той не го познава. Това ни дава красноречиво да заключим, че този град мисионис е от времето на Идриси, а не античен град. И зато и вече нали се префара. В същото време преводачите са категорични, че това им се е получило с метатеза от Симеонис, т.е. Симеонов град. Нали? Това е града на цар Симеон и се отнася за Шумен. И сега тук вече мога да кажа категорично, че това би трябвало наистина да е по-реално да е там. Защо? Защото първо, 12 век, приемаме, нали, че не е антично срещето, а 12 век, голям търговски център, на Крумулкале, 12 век почти няма хора. Там няма такива обекти, които да подскажат, че в търговище на Крумулкале, че има такъв голям обект. Там не е намерена нито една монета. А знаете, всеки знае, че значи, той има търговско селище. Кантора за Русия, казва Идриси. А там няма намерена нито една монета от този момент. Това показва категорично, че най-вероятно това селище се е намирало при Шумен, защото наистина Шумен по това време е един голям град градски. И това се подкрепя от така наречена надпис на цар. Той надпис е на Срасо, но се отнася за посещението на Иван Шишман в Шумен. Нали, винага се задава човек въпроса, ако Търговище е бил мисионист, той е голям град, защо цар Иван Шишман не отишъл в Търговище? Иван Шишман посещава по-големия град, търговски център, който е бил наистина. Това същото се потвърждава и от така наречените ранни османски документи. В един от най-първите османски документи от 1485 година ние знаем за формирана голяма каза Шумен, с център Шумен. Търговище тогава въобще не съществува по това време. Тоест при Шишман го няма, при турците като идват го няма, той е център в този район. И изведнъж се оказва, че го има само в Шумен, което е доказано по документи, че Шумен е един голям административен център. Точно по това време. Ние имаме много добра академични историци. Те са много добре. Обаче се затварят в един кръг, в който се общуват и се споделят помежду си. Тези неща се знаят. Това, което го казвам, аз го научавам точно от тях. Нали, аз не съм археолог професионален. Нали, аз съм историк. И колко езика ползвате? Старогръцки, латински, старобългарски. Мога да си направя сам преводи на тези. Така че въпросът беше следния, нали, че време е нашите академичните историци, това, което го казват, да го кажат и на обикновения народ да го знае. Аз много често ме питат, нали, добре ли, Валя, той, що не го знаем, що не го учим той? Естествено, всичко не може да се учи в учебника, в училище не може. Но да идват академици, хора, които са разкопали точно тия обекти. Аз де-факто от тях учат я. Искам хората да знаят къде живеят, да се гордеят с това, да не измисляме излишни легенди, които са ненужни. Само една секунда, че във връзка с този голям град, аз стигнах до едно мое прозрение, че такъв град не може да няма име.
и се порових по година и половина някъде се опитах всички 77 имена, които ги споменава Прокопий Кесарийски в своята книга, по едно да ги очистя, да видя кои са регистрирани, които се знаят къде са, и стигнах до извода, че най-вероятно това се е ще едно село Монте Регина, означава планинска кървица.